вече сте готови. Искам да ви кажа, че микрофона вече е ваш. Нека още един път да ги приветстваме, да ги благословим тази вечер. Всички извиняваме се, прощайте за закъснението. Понякога се случва да объркаме пътя, говорейки за някакви неща, може да се отклоним от пътя. Ние сме тук. И за нас е една радост да бъдем между вас. Имахме възможността и се радваме, че можехме да бъдем и заедно да ни бъдат гости в Тулуза, вашия пастор, неговата съпруга Нели. Имаше един брат от Италия, един брат от Бразилия. И това беше едно благословено време и ние ви благодарим, че изпратихте вашия пастор при нас. Ние вярваме, че за Божият народ няма граници. Езиковата бариера не ни пречи. И един ден той ще дойде за нас и всички ще бъдем заедно горе при него. И няма да имаме този проблем да бъдем на време, ще бъдем винаги там на време. Алелуя! Ce soir, je voudrais vraiment donner toute la gloire au Seigneur. Тази вечер наистина искам да отдам славата само и само на Бога. Защото Той е същия днес, утре и до века. Само едно малко свидетелство ще кажа. Няма 7 месеца с моята съпруга претърпяхме една катастрофа. Моята съпруга повече от един месец беше в болница. И повече от 20 дена беше неподвижна. 21 дена аз бях в болницата, 14 дена аз бях неподвижен. Лекарите бяха предвидели много по-дълго време моята съпруга да остане в болница. И след това доста месеци трябваше да се възстанови. 36 дена след това тя излезна от болницата. И няколко месеца, не дълго време, започна да ходи наистина. Вие видяхте, че тя беше между нас на конференцията. Знаете, човека може да каже неща, но Бог решава. Той не е само създател, този, който създаде и възстановява. Амин. Амин. Тази вечер нека наистина да позволиме Господ да бъде наистина Бог между нас. Ще позволим, ще дадем възможност Господ да изцелява тази вечер. И когато казваме изцеление, не само да изцели нашите тела, в думата изцеление има думата възстановяване. Има подреждане на нещата. Има думата освобождение, за да ни освободи от нашето минало. Много често нашето минало е представително в днешните дни. И това се нарича спасение. Спасението е всичко това. Това спасението, влизаме в един нов живот. Когато има тази среща между нас и Бога, и Бог не го интересува моментното състояние, в който сме, в което ни спасява, а и след това. И Него не го интересува единствено само моята душа, интересува го моята душа, моят дух и моето тяло също.
Mais ce qui est paradoxal, ce qui est étonnant, c'est que Dieu qui est tellement puissant, Това, което е изключителното, Господ, който е наистина силен, est si puissant et si prévenant, si doux, силен и в същото време е толкова мек с хората, толкова добър. Dieu peut tout faire juste en faisant. Бог само може така да каже, да направи нещата. Il dit un mot et les choses arrivent. Казва само една дума Il и dit нещата un стават. mot et Dieu dit et la terre, la lumière fut. Бог каза и светлината стана светлина. Mais en ce qui nous concerne, il va attendre que nous lui disions oui pour faire. И това, което Той иска от мен и от теб, ние да кажем да. Et si vous avez besoin de guérison, Ако имате нужда от изцеление, il peut. Той може. Mais il va attendre que tu lui donnes ce oui pour le faire. Но Той иска това да от тебе. Pendant les premiers jours de mon hospitalisation, Първите няколко дни, когато бях в болницата, les médecins m'ont dit, Monsieur Berthaud, il ne faut pas bouger. докторите ми казаха, не трябва да мърдаш по никакъв начин. Parce que vous risquez que votre rate éclate. И има възможност вашата коремна кухина да се разтвори, да се разкъса. Et puis vous avez votre rein qui ne marche plus. Имаше един бъбрек, който не функционираше както трябва. Et j'étais à 30% seulement de respiration. Имах само 30% можеше моето тяло да диша. Et ils m'ont dit, vous ne bougez pas. Те казаха, в хоризонтално положение ще седиш. Vous ne levez pas la tête, vous ne bougez pas. Абсолютно не трябва да мърдаш. Това бяха докторите, които казаха. Et les premières heures, vous savez qu'on est tout seul. И първите часове, когато се намираме сами, наистина, On est tout seul dans la chambre d'hôpital. ние сме в тази болнична стая. Et en fait, on n'est pas tout seul. И обаче, в този момент ние не сме сами. On est avec nous-mêmes. Ние сме със самите себе си. Et j'ai commencé à poser des questions. И аз започнах да задавам въпроси. J'ai commencé à dire, mais Dieu, Започнах да питам, Господи, tu étais où au moment de l'hôpital, au moment de l'accident? задавах на Господа тези въпроси. Господи, къде беше в този момент, когато се случи тази катастрофа? Et je sais pas, mais vous savez, quand on commence avec les pourquoi, И знаете ли, когато започнем с въпросите, защо? il y a plein de pourquoi qui arrivent. И има толкова много защо. Et puis, pourquoi. Защо? Et puis, mon cœur était dans la peine parce que je ne pouvais pas bouger. Наистина аз се притеснявах, сърцето ми не беше спокойно в този момент. Juste au moment où, dans la chambre d'à côté, И в един момент в стаята до нас, съседната стая, il y avait un programme de TV, имаше някакво телевизионно предаване. où il y a des enfants qui chantaient. Едни деца пееха. Et au moment où je dis au Seigneur pourquoi, И в момента, в който казах, Господи, les защо? enfants à la télé chantent, il tient le monde dans sa main. Децата пееха в това телевизионно предаване. Той държи света в своята ръка. Il tient le monde dans ses mains, il tient le monde. Това е една песен, която децата пееха. Той държи света в своята ръка. Et là, j'ai commencé à dire oui, Seigneur, d'accord. И в този момент аз казах, да, Господи, разбрах. Pardon, Seigneur. Прощавай, Господи. Това бяха моите думи. Tu tiens tout dans tes mains. Ти държиш всичко в твоята ръка, Господи. Et oui, c'est vrai, tu tiens ma vie. Да, Господи. Ти държиш живота ми в твоята ръка, Боже. Et au moment où j'ai commencé à dire oui, И в този момент, в който аз признах и казах да, c'est à ce moment-là в този момент, que le Seigneur a commencé à travailler dans mon corps. в този момент, Бог започна да работи в моето тяло. Et c'est ça la puissance et la douceur de Dieu. И това е и силата, и Божието меко сърце. Dieu peut. Бог може. Mais tant que tu dis pas oui, Но ако ти ми кажеш да, il attend ton oui. той чака твоето да. Il attend le oui pour ma guérison, il attend le oui pour ta guérison. Чака моето и твоето да, за да бъдем изцелени. Alléluia. Alors vous savez, quand on parle comme ça, И знаете ли, когато разговаряте по този начин, certaines personnes nous disent, oui, mais vous savez, vous préparez psychologiquement les gens. понякога хората казват, вие предварително подготвяте хората, психически ги подготвяте. Mais vous savez, quand vous arrivez à l'hôpital, Но знаете ли, когато отидеш в болницата, j'ai jamais vu un malade qui accuse le médecin. никога не съм видял един болен в болницата да
доктора. Docteur, vous êtes en train de me préparer psychologiquement, hein? Никога не съм видял болен да каже на доктора: доктор, ти ме подготвя сега психологически, как ще станат нещата. Mais là, on est d'accord que le docteur nous prépare, n'est-ce pas? Ние сме съгласни, че доктор ще ни подготви за нещата. Et vous savez, quand vous allez vous faire opérer, il vous prépare bien mieux que ça. И знаете ли, когато трябва да отидеш да се оперираш, например, знаете, че доктора те приготвя за дадената операция. Pardon, mais quand vous allez vous faire opérer, vous arrivez une journée avant. Когато отидете, примерно, да се оперирате в болницата, вие отивате един ден предварително. Et la première préparation, c'est que vous ne mangez pas. Първото нещо, не се храните, не трябва да се храните. La deuxième préparation, c'est que ils vous mettent... Преди да влезеш в операционния блок, ти трябва да си чисто гол. Там влизаш в операционния блок. La troisième préparation, c'est qu'ils vous piquent, ils vous mettent... Има процедурата с, как се казва, с системите, с тези инжекции. Et qu'est-ce qu'ils font au moment de l'opération? Quand ils vont vous opérer, qu'est-ce que le médecin fait? Когато, примерно, доктор оперира даден човек, какво прави наистина? Преспивате. Il vous endort. Той те преспивате просто. Alors, on accepte ça de la part des hommes. Това всичко, което ви го казвам, ние го приемаме, защото е така и го приемаме, че това е нещо нормално човешко. Et on n'accepterait pas ça de la part de Dieu qui nous aime tellement plus que les hommes. А понякога не можем да приемеме Господ да постъпи по същия начин. Et je crois que Dieu veut nous préparer à chaque fois. И всеки път Бог ни подготвя. Parce qu'il fait tellement attention à nous. И толкова много е внимателен към нас, Il nous защото respecte tellement. Той толкова много ни респектира Et като c'est pour хора. ça que ce soir, j'ai envie de vous dire, préparez-vous. И тази вечер имам на сърце да ви кажа: подготви се. Laissez-vous préparer par le Saint-Esprit. Остави се да бъдеш подготвен от Святия Дух. Ça veut dire, attendez-vous à ce que Dieu fasse quelque chose. Чакай Господ да направи нещо тази вечер за тебе. Pas moi, Не аз. mais attendez-vous à ce que l'Esprit Saint, ce Saint-Esprit qui est là, Чакай Божия Дух тази вечер да направи au нещо за теб. moment où tu commences à dire oui, que tu ouvres ton cœur, В този момент, в който ти тази вечер кажеш да, attends à ce que le Saint-Esprit fasse. и тогава Святия Дух ще заработи тази вечер между нас. Vraiment, Dieu ne va pas venir vous violer, vous violenter, faire violence sur vous. Едно нещо трябва да знаете: Бог никога няма да насили никой по никакъв начин. Mais il va attendre que tu lui dises oui. Но Той ще дойде и ще чака твоето да, Et приятелю. de la part du Seigneur, c'est comme ça. Бог така прави. Mais de notre part aussi, c'est comme ça. И от другата страна също е така. Je ne peux pas forcer la volonté de Dieu. Аз никога не мога да насила Господ да направи нещо за мен. Je ne peux pas obliger, contraindre Dieu à faire quelque chose. Никога не мога да задължа Господ да направи нещо за мен. Dieu est Dieu. Бог е Бог. Et si je connais Dieu comme mon Père, Ако познавам Господ като мой отец, il dit, nous qui sommes parents, papa et maman, ние, които сме бащи, nous savons donner les bonnes choses à nos enfants. ние можем да дадем добри неща на нашите деца. Combien plus fort présent А Dieu. колкото повече каза Господ, аз Alors ще ви ce дам. soir, s'il est mon Père, Тази вечер знай, Той е твоят отец. il a quelque chose de bon pour toi. Тази вечер има нещо много добро за тебе. Il a quelque chose de bon pour toi. Има нещо много добро за тебе. Dis-le à ton voisin, il a quelque chose de bon Кажи pour на toi. този, който е до тебе: Бог има нещо добро тази вечер за тебе. Est-ce que vous savez comment Dieu et où Dieu va se révéler ce soir? Знаете ли тази вечер, всичко това, което каза, знаете ли къде тази вечер Господ наистина ще докосне и ще се въздигне? Ici, oui, mais Разбира се. dans ma vie, où est-ce qu'il se Разбира révèle? се, в тази зала, в тази, но в самия мой живот, къде ще се изяви? En France, on a un problème, Във Франция наистина имаме един проблем. c'est que tout doit passer par la tête. Всичко трябва да мине през тука във Франция. По принцип. Si un Français n'a pas compris la chose, Ако един французин не е разбрал нещата тук в твоята глава, alors c'est pas bon. значи не е добре. Tu proposes quelque chose, tu dis, j'ai un cadeau pour toi. Предлагаш на един човек и му казваш: имам един подарък за тебе. Pourquoi? Защо? Защо е толкова подарък за мен? Ou alors, mais fallait pas. Просто не трябваше да ми подадяваш неща. Au lieu de dire, merci. Вместо да каже: благодаря ти за подарък. Ça, c'est le problème des Français. Проблема на французите е такъв. Et quand tu commences à prêcher et à dire, Dieu est bon et il va faire quelque chose de fantastique pour toi. И когато започнем да проповядаме и казваме:
Бог е чудесен и ще приготви фантастични, чудесни неща. Alors tu vois toutes les cervelles françaises qui commencent à fumer. Френските глави започват в такъв момент да пушат. Pourquoi? Защо? Comment? Как? Comment il va faire? Как ще го направи? Защо? Qu'est-ce que c'est? Et toutes les questions, mais pourquoi? И наистина си задава толкова много въпроси. Защо? Как? Mais ce que j'ai appris, c'est que Dieu se révèle. Et comment il se révèle? Il se révèle là. Това, което Бог най-вече иска да докосне в човека, е вътрешностите на човека. Pas là. Не тук, не тук. Là. Ето тук. Souvent, on croit que l'âme est ici, mais l'âme, elle est là. Понякога си мислиме, че духът е тук. Духът е тук. L'âme, elle est ici. В вътрешностите на човека. Il y a le proverbe du chapitre 23 qui dit ça. В притчи 23-26. Mon fils, donne-moi ta tête. C'est pas vrai. C'est pas ça. Mon fils, donne-moi ta tête. Сине мой, дай главата си. Mon fils, donne-moi ta tête. Сине мой, дай главата си. Non. Не. Mon fils, donne-moi ton cœur. Сине мой. Не е верно това, което сине мой, дай сърцето си, не главата си. Est-ce que je ne sais pas comment c'est. Je commence à faire 6 fois. Mais je crois qu'en Bulgarie, c'est la même chose qu'en France. Почти 6 пъти съм в България, но имам чувството, че може би в България понякога хората така мислят като французите. Quand un jeune garçon rencontre une jeune fille, Когато едно момиче срещне едно момче, est-ce que c'est comme ça que ça se passe? как става? C'est cœur à cœur. Сърце със сърце. Не с глава с глава. My Lord. Mon fils, donne-moi ton cœur. Сине мой, дай сърцето си. Et avec toute l'humilité, puis je ne viens pas avec un esprit de supériorité ce soir. Не идвам тази вечер да ви проповядвам с някаква специалност. Mais je viens comme un frère et je voudrais vous dire, le Seigneur vous dit, mais ce soir, mon frère, mon fils, ma fille, donne-moi ton cœur. Казвам ви го наистина като ваш брат и ви го казвам, сестро, братко, дай тази вечер сърцето си на Господа. Quelle va être ma réponse? Oui, Seigneur, je te donne mon cœur. Je t'ouvre mon cœur. Какъв ще бъде отговора на всички вас? Ще отворя своите вътрешности. Et Proverbe chapitre 4, verset 23. Притчи 4, 4, verset 4.23. Il est marqué ça. Garde ton cœur plus que toute autre chose. 4.23 притчи пише: повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Pourquoi? Parce que Да пази сърцето ти повече от всичко. Защо? Защото от него са изворите на живота. la notion de cœur est très importante dans la parole de Dieu. Бог, когато говори за сърцето в Библията, е много важно нещо да знаете. Il y a l'épître de Paul à Philémon qui parle aussi. В Филимон, книгата Филимон, Chapitre 10, verset 12. 10-12. Et il va écrire comme ça en disant, je te prie pour mon enfant. Je te prie pour mon enfant. Oui, si tu veux. Филимон 10-12. Значи пише 10-12. Но той като принесе една... Но, това са евреи. Значи, Филимон. От 10 до 12, прощавайте, от 10 до 12 бях отишъл в Евреи. От 10 до 12 пише така: ти се моля за моето чадо Оносим, когото родих в оковете си, който беше някога безполезен за тебе, а сега полезен и на тебе, и на мене. Когато ти пращам назад лично, т.е. самото ми сърце. Je te prie pour mon enfant qui est une partie de mes entrailles. Казва, ще ти изпратя моето чадо, който е част от мене. Той сърцето ми казва. C'est une partie de moi-même. Той е част от мене. Nous les hommes, on ne comprend pas forcément, mais vous les femmes, vous comprenez. Ние, по принцип, мъжете, знаете, не разбираме, жените, хора разбират тези неща, когато става това нещо в утробата им. Quand vous avez porté un enfant et qu'il naît, il vient au monde. Когато жената
и бебето в утробата и то се ражда. Il est une partie de vous-même, de vos И той entrailles. е част от вашата вътрешност, от вашата утроба. Et là, il dit, je te prie pour mon enfant qui est une partie de moi-même, une partie de mes entrailles. Каза, благодаря ти за това чадо, което е част от мене. La notion de cœur en hébreu est très très importante. Има едно обяснение на еврейски, на думата еврейски. En hébreu, on appelle ça le lev. На еврейски се казва, има една дума, която се казва леб. En fait, c'est la profondeur. Леб значи дълбоко в сърцето. La profondeur d'une personne. В дълбочината на една личност. L'identité réelle de la personne. Идентичността, личността, реалната идентичност на Et човека. en fait, quand le Seigneur dit, donne-moi ton cœur, Когато Господ казва, дай сърцето си, il dit, donne-moi la réalité de ton identité. иска да каже, Plus profond de toi. дай себе си, дай твоята реалност, която си всъщност. Pas ce qui est en apparence. Pas ce qui est en apparence. Не това, което е като фасада пред нас. Mais là, Дълбоко, дай това всичко, което е d'ailleurs, дълбоко в il est тебе. celui qui sonde les cœurs et les reins. Той казва, аз съм този, който прониквам дълбоко в сърцето на човека. Et c'est là que la guérison doit se faire. И в това място, там където Бог, когато позволи, ще стане C'est изцелението. là qu'on doit permettre à Dieu de venir. В това място, в тази вътрешност дълбоко ще позволим на Бог да дойде да изцели. Pas dans ce qui se voit. Не само това, което е като фасада, Pas dans външното. ce que je comprends. Не това, което разбирам с ума си. Parce qu'au moment de l'accident, je comprenais rien. Je dis, pourquoi, Seigneur? В момента, когато стана катастрофата, искам да ви кажа, Et че нищо quand не j'ai разбрах. commencé à ouvrir mon cœur, И когато започнах да отварям сърцето j'ai си, permis à Dieu de venir au plus profond de moi-même. позволих на Господ да дойде дълбоко в моето сърце. Je ne pouvais rien dire. Аз не можех да говоря. Je pouvais juste pleurer Можех само да плача. et juste de recevoir sa présence. И само можех да приема Неговото присъствие. Et quelques jours plus tard, quand j'ai parlé avec ma femme qui ne pouvait pas bouger, И след това, няколко дни след това говорих с моята съпруга, която не можеше да се движи. j'ai un hématome dans la tête, enfin bref, Тя имаше проблеми, когато беше ударена в главата. elle me dira la même chose. Тя ми каза същото. Et ce soir, qu'est-ce que je vais présenter? Тази вечер какво ще представя? Juste ma façade, juste moi? Ще представя това, което е като фасада пред мене. Juste le costume, la cravate, moi-même, pas touché? Какво ще предложа? Костюма си, облеклото си. Est-ce que je vais ouvrir mon cœur? Ще отворя ли сърцето си тази вечер? Et le matin, quand je suis devant la parole, Сутрин, когато съм пред моето Слово Божие, което Бог ми е дал, je viens juste abreuver ma tête ou je viens abreuver mon cœur? ще изучавам с главата ли си, или ще изучавам Словото, което Бог ми е дал, с вътрешността на моето съществуване, със сърцето. Alléluia. Алелуя. Amen. Il y a à peu près un mois, est-ce que tu regardes? Bonjour, un mois. Il y a un mois, le mois dernier, il y a un mois en arrière, j'étais au Canada. Преди един месец бях в Канада. Et il fait moins 50 là-bas. Там е минус 50, да ви кажа. Amen. Yoko, moins 50. Ако минус 50, знаеш ли какво значи? Mais, moins 50, mais dans l'église il fait chaud. Hein. Искам да ви кажа, че вънка е минус 50, но вътре в църквата е топло. Il se passe des miracles là-bas. И стават чудеса. Et je vais régulièrement en Afrique et il se passe vraiment des miracles. Искам да ви кажа, че в Канада, в Африка, много чудеса Alors стават. par contre en Afrique c'est plus 50. Там в Африка знаете, че плюс 50. Donc vous avez le choix, vous allez au froid ou au chaud, comme vous voulez. Имате избор, дали ще отидете в Канада или да видите чудеса. Est-ce que vous savez pourquoi il y a tant de miracles qui se passent en Afrique ou au Canada? Знаете ли, внимавайте това, което ще кажа. Знаете ли защо стават толкова много чудеса в Канада и в Африка? Est-ce que Dieu a des chouchous? Бог има ли преференция към хората? Non. Не. C'est qu'en Afrique ou au Canada, ils ont cette sensibilité de l'âme. Искам да ви кажа, наблюдавал съм там, хората имат тази чувствителност да приемат чудесата. Quand ils rentrent dans la présence de Dieu, Когато влезат в Божието присъствие, ils s'attendent à recevoir. наистина тези люди чакат да бъдат изцелени там. Et ça a été encore plus flagrant là, le mois dernier quand j'étais à l'église là-bas à Pikenjikom. Когато бях преди един месец там на това място, Dans Pikenjikom.
La ville, c'est Piquenjicom. Някакъв вил, който е трудно да го изговорим. Quand vous arrivez de dehors, qu'il fait moins 50, Когато влизаш и когато е минус 50, alors vous marchez comme ça. просто толкова много сте замръзали, Et че la не première можеш. chose que vous êtes obligé de faire dans l'église, c'est d'enlever les manteaux. Църквата, разбира се, когато влезем в църквата, е затоплена. И първото нещо е да свалиш дрехата си, да разтвориш дрехата си и да я съблечеш. J'étais sur l'estrade et je regardais ça. Бях на естрадата отпред и гледах всичко това. Et j'ai dit, ça c'est un geste matériel, mais qui parle du spirituel. Това е един жест, който хората го правеха, но в мене се възникна това, че наистина може да бъде духовен Ils жест. arrivent devant Dieu, Идват пред Бога mais ils se dépouillent et ils se mettent à nu devant Dieu. и събличат се пред Бога, в смисъл, за да получат и се разгръщат пред Бога. Permettent à Dieu Позволяват на Бога, d'aller au plus profond d'eux-mêmes. позволяват тези люди, позволява Бог да влезне дълбоко в тях, в сърцата Et им. les frères africains sont pareils. Знаете ли, братята в Африка също ги чувствам, че са толкова Ils отворени. s'attendent au surnaturel de Dieu. Те очакват нещо свръхестествено от Господа. Ils ont des entrailles qui sont ouvertes. Имат утроби, имат вътрешност, която наистина е отворена за Господа. Алилуя. Et moi j'ai envie de redevenir comme ça, de m'attendre à Dieu. Ще ми се и аз наистина да съм такъв, да сме всички такива. Наистина да отворим сърцата си, за да може Бог да действа. Vous savez, Dieu utilise les pauvres. Знаете ли, Бог използва бедните неща. Mais je parle pas des pauvres d'argent. Не искам да говоря за тези хора. Това не става въпрос за бедните, които материално бедните. Mais Jésus s'est fait pauvre, lui il s'est fait homme. Той наистина стана, каза, понесе Lui qui бедността. était Dieu, ça veut dire qu'il s'est fait faible et il s'est fait accessible. Той стана да може да бъде достъпен. Той стана. Il aurait pu rester dans son ciel de gloire. Бог може да остане в своята си слава на небето. Mais Dieu s'est fait homme parmi les hommes. Той стана човек между човеците, за да видят какво. Il s'est abaissé. Той се принижи. Il s'est rendu accessible. Той беше достъпен. On pouvait le toucher, on pouvait toucher Jésus. Исус можехме да го пипнем, хората можеха да го пипат. Jésus n'est pas né dans un palace, Вие знаете, че Исус не е роден в един палат. mais il est né dans une étable. Той е роден в един обор. Est-ce que vous avez déjà visité une étable? Между вас много, може би, са посещавали, са влизали в обор. Là où il y a des brebis. Там, където са овцете, овчиците. Alors, des fois, on voit sur les images, les brebis sont toutes blanches, bien peignées, avec des bouclettes. Когато на снимка или някъде можем да видим, овцете са така добре подредени, бели в обора. Mais j'ai un frère dans l'église qui a des brebis. Има един брат в църквата, който има овце. Et donc, il met les brebis dans une étable. Разбира се, те живеят в един обор. Et une étable, c'est pas propre. Знаете, обора по принцип е мръсно, въпреки че има животни, мръсно е, знаете всички. Et les brebis, c'est pas propre. И овчиците по принцип и те газат там в кълта. И мирише по принцип в един обор. Dieu s'est fait homme parmi les hommes. Исус, който е Бог, дойде между Il s'est човеците. rendu accessible. Той беше достъпен за всеки един човек. On pouvait le toucher. Можехме да го пипнем. Il est né dans une étable. Роден е в един обор. Ça veut dire que quand il dit je viendrai à vous, vers vous. Той каза, аз идвам, заради вас дойдох. Ce soir, je parle à des chrétiens. Тази вечер проповядвам на християни, се надявам. Il dit que notre corps est le temple du... Каза, нашето тяло е храм на... Ça veut dire que les hommes voudraient que, Искат да кажа, че хората искат, pour que Jésus vienne, il faudrait qu'à l'intérieur de cette étable qui est ma vie, хората искат в този, понякога, знаете, преди да ce soit un повярваме, palace, понякога знаете, че тялото ни прилича на един обор, que просто tout soit parfait, и понякога искаме да que не tout е, soit pensé, tout soit réfléchi. понякога искаме всичко да бъде подредено, всичко да бъде размислено, преди Бог да дойде в живота ни. Le message que j'ai pour vous ce soir,
Le message que j'ai pour vous ce soir. Това слово, което тази вечер имам за вас. C'est comme Jésus est né dans une étable. Като че Бог е роден в един обор ваш. Que c'est pas propre, ça sent mauvais, que c'est pas bon et compagnie, tout ce que tu veux. Разбрахте какво е един обор? Един обор. Мирише, неподредено, кал, мръсно. Si tu ouvres ton cœur Ако отвориш сърцето си тази вечер, tel que tu es, какъвто и да си, si tu lui ouvres ton cœur au Seigneur, ако отвориш тази вечер сърцето си за Господ, si tu ouvres tes entrailles donc, ако отвориш твоите вътрешности, de твоята la утроба, même manière qu'il est né dans une étable, така както Той се роди по същия начин, peu importe comment est ton cœur, независимо, братко и сестро, какво е твоето сърце тази que вечер, tu sois malade дори да си болен, ou autre chose, или друго нещо в живота ти има, dès l'instant que tu ouvres ton cœur au Seigneur, в момента, в който ти тази вечер отвориш сърцето си et que tu te rends accessible à celui qui est à и toi, ти позволиш Бог да докосне твоето сърце. que tu te laisses toucher au plus profond de toi-même, И знай, запомни да бъдеш докоснат дълбоко в твоето сърце. et que tu l'invites, И ти го поканиш. et que tu lui dises, oui Seigneur, И като му кажеш, да Господи, tu sais quoi? знаеш ли какво ще стане? Il viendra. Той ще дойде. Jésus viendra. Исус ще дойде, ако това направиш тази вечер. Et il guérira. И ще изцели тази вечер. Jésus viendra et il donnera la vie. Ще дойде тази вечер и ще даде живот. Jésus viendra et il restaurera. Ще дойде и ще възстанови тази вечер. Jésus viendra et il libérera. Ще дойде и ще освободи тази вечер. Алелуя! Même si ta vie est complètement chamboulée, Ако дори животът е в една бъркотия, même si tu es dans une pleine confusion, дори да се съмняваш, да има във всичко да е объркано il живота. viendra, il dira un mot. Тази вечер Исус ще дойде и ще каже само една дума за тебе. Mais tant que tu ne lui dis pas oui, Но ако ти не му кажеш да, il peut, той може, mais il ne peut pas si tu ne lui dis pas oui. но той няма да може да влезне, ако ти му кажеш не. Les hommes voudraient lui dire, mais tu sais, pour t'approcher de Jésus, tu sais, faut faire comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Хората знаете ли какво казват? За да се доближиш до Исуса, трябва да направиш това и това. Et Jésus dit, tel que tu es, Бог казва, такъв какъвто си, je t'aime, обичам те. car Dieu a tant aimé. Защото Бог толкова много възлюби Ça света, veut dire qu'il a été épris d'amour. защото Той беше изпълнен с тази огромна любов. C'était un acte réfléchi, mais c'était d'abord un acte d'amour de la part de Dieu. Това е една огромна любов, която Бог показа в този момент. Car Dieu a tant aimé Защото толкова с много те възлюби, qu'il a donné. че даде своя син. Et tu sais quoi? И знаеш ли какво? Il t'aime tant. Толкова много те обича Бог. Il t'aime tant. Бог много те обича. Il t'aime tant. Бог те обича, Qu'il donne. че даде. Est-ce que tu vas être comme les Français? Искаш ли да бъдеш като французите? Tant aimé, on donne. Даваме. Et le Français dit, pourquoi? Ти му даваш на французите, той вика, защо ми го даваш? Et ce soir, il dit, il t'aime tant. Тази вечер каза, толкова много те обичам, Il donne че дава la guérison, изцеление, une nouvelle vie, le salut, един нов живот, спасение, une restauration, едно възстановяване, une consolation, едно превдигане, un avenir, едно бъдеще има une за теб, espérance. една надежда, Alléluia. Une famille pour ceux qui n'en ont pas. живот. Alléluia. Алелуя! Je suis amoureux du Seigneur. Аз съм влюбен в Господа. Алелуя! Alléluia. Merci Seigneur. Quelle que soit votre situation, Независимо от вашата ситуация, quelle que soit la circonstance, каквито и да са условията, quoi que vous ayez vécu, каквото и да си преживял, quoi que vous viviez même encore maintenant, каквото и да преживяваш в този момент, tu peux venir. ти можеш да дойдеш. Ta vie n'est pas trop sale. Твоят живот не е чак Ta толкова vie n'est мръсен, pas trop moche. не е чак толкова грозен, Tu n'es pas trop malade. ти не си чак толкова много болен, Il est le divin médecin, c'est pour ça que c'est là. защото Той е божественият изцелител. Il est notre sauveur, c'est pour ça. Той е изцелител и спасителя. Alléluia. Алелуя! Alléluia. Алелуя! Est-ce qu'on va permettre à Dieu d'être Dieu ce soir?
Ще позволим ли наистина Бог тази вечер да бъде Бог? Tu as eu un échec, tu as eu plusieurs échecs dans ta vie. Колко пъти си се провалил в живота? Est-ce qu'il ne pourrait pas donner un nouveau départ? Не може ли Бог да даде едно ново начало от тази вечер? Alléluia. Алелуя! Alléluia. Je suis tellement heureux de savoir que Dieu a tout dans sa main. Толкова много се радвам, защото знам, че Бог държи всичко в своята ръка. Alléluia. Je vais venir vers celui-là. Да Vers ce отидеш Seigneur. до онзи, който се нарича Господ. Alléluia. Alléluia. Alors dans votre situation, Във вашата ситуация, c'est vous qui êtes important. вие сте важни във вашата ситуация. C'est vous qui êtes important pour Dieu ce soir. Вие сте с тази вечер, ти си важен за Господа. C'est pas nous, c'est pas moi. Не ние, не аз. Ce soir, ce qui est important, c'est vous. Тази вечер това, което е важно за Господа, сте вие всички тук на това място. Dieu est au milieu de nous. Бог е тази вечер помежду ни. Pourquoi? Защо? Parce qu'il l'a dit. Защото Той каза. Bien entendu, parce qu'il l'a dit. Разбира се, че Той го каза. Mais pourquoi serait-il au milieu de nous? Si ce n'est pas parce que vous avez de l'importance à ses yeux. Защото вие имате, вие сте ценни в Божите очи, затова Това е между нас. Il est là parce qu'il a ce désir de nous visiter. Защото има желанието Господ тази вечер да ни посети нас всички. De manifester son amour. Да се представи, да манифестира своята любов тази вечер. Parce que la guérison, c'est un acte d'amour du Seigneur. Защото изцелението, това е един съвършен акт, който Бог като любов идва. Parce que si tu ne connais pas le Seigneur, que tu ne l'as pas accepté dans ton cœur, Дори ако не си приел Господа в твоето сърце, et que tu le reçois, и ако тази вечер ти го c'est приемеш, un acte d'amour du Seigneur. това е поради това, че Той те обича. Si tu arrives et que tu as les épaules tellement chargées à cause des échecs, Ако идваш тук и си прегърбен от всичките провали и ти тежи на раменете, l'acte d'amour du Seigneur, ça va être de te décharger. тази любов, която Бог идва и ще ти даде да разтовари този твар от тебе, от плещите Si ти. ton passé est tellement présent, Ако твоето минало толкова много е представително тази вечер пред тебе, la dimension de ce Dieu d'amour que je connais, тази огромна любов, която Бог има, c'est de te dire, hey, j'ai un avenir maintenant. Бог ти каза, това минало, забрави го. Viens, c'est en arrière, cours devant maintenant. Забрави това, което беше минало. Alléluia! Тичи след мене. И Ça, c'est Dieu. това е Бог. C'est pas Jean Berton, c'est Dieu. Не аз, Жан Берто. Това е Бог. C'est sa parole. Това е Неговото слово, разбира се. Alléluia. Алелуя. Merci Seigneur. Благодаря ти, Dans ce Боже. temps que nous allons avoir, puis je vais laisser la place à votre pasteur, dans ce temps que nous allons avoir maintenant, Ще имаме едно време тази вечер с вас всички. ne laissez pas vos propres pensées venir vous agresser. Само нови замолвам. Не позволявайте вашите мисли да дойдат и да ви притесняват тази вечер. Est-ce que c'est possible? Възможно ли е това? Et comment ils font ça? И как ще стане това? Как ще стане? Commence à adorer le Seigneur. Започни леко по леко Et, да хвалиш Бога. et dans ce temps qui va arriver, Да го превдигаш в молитвата. et que votre pasteur va présider, И вашият пастор, laisse ton cœur être réchauffé par l'amour de Dieu. остави се да бъде леко по леко Господ да затопля сърцето ти. Тази вечер да затопля сърцето ти. Tu sais, comme l'apôtre Jean, qui était comme ça sur l'épaule de Jésus. Както евангелист Йоан, който беше на рамото на Исус. Comme cette femme qui vient, Като тази жена, която je vais parler avec Jésus. Non, on ne dit pas ça. Oui, dis. когато наша жена искаше да дойде да говори с Исус, Elle arrive, elle dit, si je peux seulement toucher l'autre. когато дойде и каза, само да можех да дойда да се докосна до Исуса. Ne laisse pas les pensées venir, ou personne d'autre venir agresser et toucher ce moment. Тази вечер не позволявай някой да дойде да ти говори в ума. Позволи на Господ тази вечер. Jésus est en route avec Jairus pour aller guérir sa Когато fille. с Яир бяха на път и разбраха, че дъщеричката му е болна, Sur le chemin, il y a quelqu'un de la maison de Jairus qui vient имаше един човек, който дойде и започна да казва на Яир. et qui parle à Jairus et lui dit, Jairus, c'est fini, ta fille est morte. Той обяви, че дъщерята на Яир беше мъртва. Et Jésus, sans tenir, c'est marqué dans la parole, В Библията го е много точно казано. sans tenir compte de cette parole, Без да обръща внимание Исус на това, което бе казано, va dire à Jairus, ne crains pas, crois беше seulement. само каза на Яир,
Вярвай. Само вярвай. Et je voudrais Не се страхувай, само вярвай. dire à plusieurs ici, la situation n'est pas fichue. Искам да кажа на много от вас, тази ситуация, в Ne която си, tenez pas compte de cette chose. в тази ситуация, в която си, знай, че няма провал пълен в Écoutez ce ситуацията. que Jésus vous dit ce soir. Могат да дойдат и да кажат, че е свършено, но Исус казва, Ne crains pas, crois seulement. Исус казва, не се безпокой, само вярвай. Alléluia. Алилуя! Alléluia. Le cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit. Святи Душе, скъпи Святи Душе, Nous prions, Seigneur, souffle sur nous. ела, Святи Душе, и духни своя дух върху нас, Боже. Et vous savez, c'est ce qui est en train de se faire un peu partout sur la terre. И това, което се случва сега по света, вие знаете. Le Saint-Esprit est en train de souffler partout. Святия Дух идва и като един вятър ще издуче духа върху хората. Sur tout Dieu qui est prêt à recevoir. И върху всички, във всяка националност, които са готови да приемат този дух. Vous savez, à l'hôpital, après quelques jours comme ça, В болницата, plusieurs jours, 12 jours exactement, 12 дена след като бях в болницата, les infirmières venaient me voir 3 fois par jour. медицинските сестри идваха 3 пъти на ден да видят какво е моето състояние. Monsieur Berthaud, la souffrance. Quel est votre degré de souffrance? Entre 1 et 10. Знаете ли, когато дойдат медицинските сестри, питат какви са болките ти, покажи ги от 1 до 10. И аз казах, не знам. Des fois, je disais 2, 3, mais je ne savais pas ce que ça veut dire. Понякога казах 2-3, просто не знае какво значи това да кажеш каква е твоята болка. Alors, à chaque fois, elle me donnait des pilules de И даваха ми успокоителни за болките. Et je ne les prenais pas. Аз не ги взимах. Je les mettais dans le tiroir. Аз ги слагах в шкафчето, затварях. Et plusieurs jours après, elles viennent et puis elles font le ménage dans la chambre. И идват и те, нали, чистят стаята, медицински сестри и санитарките. Puis elle arrive et dit, il y a quelque chose de bizarre chez vous. И идват, веднъж ми казаха, има нещо много странно във вас. On ne vous entend pas. Просто не ви чуваме. Vous appelez jamais. Никога вие не викате медицинските сестри. Et on aimerait bien avoir des patients comme ça tout le temps. Hein. Те казват медицинските сестри, нас не приятно да имаме такива клиенти, които не ни притесняват. Et je vous promets que si vous me connaissiez, И аз мислех си в това време, не ме познавате. je ne suis pas quelqu'un de tranquille, de calme. Hein. Знаете, не съм човек спокоен, аз съм човек, който съм готов на много неща. Et ma femme, c'est pareil, elle ne bougeait pas. Моята съпруга също беше там и в леглото и не можеше да става. Elle m'a dit, vous êtes bizarre. Hein. Вие сте някакви странни хора. Où est-ce que vous recevez cette paix? Откъде идва този мир във вас? Не изпитаха болницата. Et je lui ai répondu, chez mon patron. И аз сега, моя шеф ми дава мир. C'est qui votre patron? Кой е вашият патрон? Кой е вашият патрон, значи шеф? Кой е вашият шеф? Само посочвах нагоре и казах, моя шеф горе. Le Saint-Esprit souffle sur celui qui est prêt à l'accueillir. Святия Дух ще тухне върху този, който наистина е готов да го приеме. Le Saint-Esprit souffle de toute façon. Святия Дух е като един дух, който ще помете, като вятър ще Le духа. Seigneur a envoyé le Saint-Esprit, n'est-ce pas? Господ изпрати Святия Дух. Et il n'est pas remonté, vous êtes d'accord? И Святия Дух просто не се изпари така. Et il souffle. И той духа върху La question, людите. est-ce que ce soir, va-t-il souffler sur moi? Въпросът е, тази вечер Святия Дух ще духа ли върху мен? Va-t-il agir en moi? Ще реагира ли Святия Дух тази вечер върху Est-ce que мен? je vais le laisser faire son œuvre? Ще го оставя ли той да изпълни това, което има да изпълва за мен? Алилуя! Алилуя! Alléluia. Алилуя! Moi, je suis prêt pour ça. Аз съм готов. J'aime voir le Seigneur faire ça. Обичам да виждам делата на Господа, които прави между людите. Lors de notre conférence à Toulouse, Знаете, по времето, искам да кажа, по времето на конференцията в Тулуза, à chaque fois qu'on avait ces orateurs ou du Brésil ou d'Italie ou de всеки път от тези проповедниците от Бразилия и вашият пастор и от Италия, проповедника, on ne savait pas comment Dieu allait souffler. не знаехме по какъв начин Господ във всеки път ще реагира, Святия Дух ще действа по този начин. Je vous promets, à chaque fois il a soufflé, à chaque fois Dieu agit. И всеки път имаше нещо, което Бог реагираше силно на това място.
Il y a même une fois notre frère brésilien qui a commencé à, prêcher. В един момент този брат от Бразилия започваше да проповядва. Vous savez, j'ai un petit appareil pour parler avec le frère de sécurité. Имам един апарат, в който мога да комуникирам с тези хора, които са уредниците на паркинга. Attendez-vous à tout, parce que je crois que le Saint-Esprit l'a soufflé. И предупреди ги тези, които са вънка, уредниците на паркинга. Внимавайте, защото Святият Дух започва да реагира. И ще достигне до вас, вие, които сте вънка, уредниците, които... Et on a encore des témoignages. Имаме свидетелство от тази конференция, това, което се случваше. Ce soir, est-ce qu'on va permettre à Dieu? Тази вечер, нека позволим на Господа. Vas-tu permettre à Dieu de souffler? Позволи Бог да тухне със Святия си Дух. Vas-tu permettre à Dieu d'être Dieu? Позволи наистина Господ да бъде Бог тази вечер, който е. Алелуя. Et Dieu va faire, mais on ne sait pas comment il va faire. Знаете ли, Бог ще направи неща тази вечер. И никой от нас не знае как ще ги Mais направи. c'est sûr qu'il va faire. Но Бог ще направи неща тази вечер за Ça нас. fait plus de 33 ans que je suis dans le ministère Повече от 33 години съм в служение пред Бога. et que par la grâce de Dieu, on travaille dans le ministère de guérison. Поради Божията благодат работиме като в служба на изцеления. Et vous savez quoi? Знаете ли какво? Je ne sais pas comment ça marche. И никога не разбрах Бог как прави нещата. Mais je sais une chose, c'est que ça marche. Но знам, че става. Само знам, че Il става. y a quelques temps en arrière, j'étais dans une autre église. Бях на няколко време, преди известно време в една Et après църква. la prédication, nous avons eu un temps de ministère. След проповедта имахме служение, нали, служение. Et il y avait en face de moi un homme qui était là et qui était médecin. И молейки се, пред мен беше застанал един човек, който беше доктор. Et il me dit, vous savez, j'ai mal dans le dos. Този доктор каза, че имам болки в гърба. Croyez-vous que Dieu peut faire quelque chose? Вярвате ли, че Господ може нещо да направи за мен? Oui. Аз казах да. Et au moment où je pose mes mains sur lui, В момента, в който положих ръка върху този доктор, le Seigneur me dit, Господ ми каза, prie pour ses jambes et son bassin. моли се за неговите крака. Vous savez, dans le cœur des pasteurs, des fois c'est comme ça, j'étais là, et je dis, Seigneur, est-ce que tu as bien entendu ce qu'il a dit? В този момент, в който Бог ми каза да се моля за неговите крака, запитах Господа, Господи, ти добре ли чу той за какво каза да се молим за него? Il a mal dans la nuque. Той има болки в гърба Tu me dis de prier pour ses pieds. и ти ми казваш аз да се моля за неговите крака? Seigneur, c'est pas sérieux. Има нещо несериозно в тази история. Alors j'ai obéi à Dieu. Покорих се на Бога, това, което Бог ми откри. Et vous savez, j'ai prié Молих се. timidement. Просто скромно се молех. Et j'ai dit, Seigneur, tu poses ta main sur ses jambes, Господи, моля те, докости се до et неговите tu крака. redresses son bassin. Изправи, ако има нещо изкривено в тялото му. Et j'ai vu ce médecin qui a pris. И просто видях този доктор, който катеше глава. Et son attitude montrait, ah, je sais maintenant pourquoi il est pasteur. И разбрах, че той се задаваше въпроса. Наистина Je разбирам. lui dis que j'ai mal dans la nuque, il prie pour mes jambes. Наистина разбрах. Доктора си казал, наистина разбрах, че защо този човек е пастор. Бог му откри какво наистина има в тялото. Dieu connaît mieux les choses que nous. Защото той имаше проблеми с гърба. Et Бог heureusement откри да се молим за que nous краката му. avons obéi à Dieu. И когато се покорим на Бога, Parce que cette personne a été guérie. и този човек беше изцелен. Et pourtant, c'est un médecin. И той е доктор. Pourquoi ça? Защо всичко това? Pourquoi est-ce que je vous témoigne ça? Защо ви свидетелствам за всичко това? Dieu connaît mieux les situations que nous. Свидетелствам ви за това да ви кажа, че Бог знае най-добре ситуацията ти. Il voit au-delà de ce que nous pensons. Той вижда много повече от това, което ние по-човешки го виждаме. Et ce soir, je vais accueillir ce que le Seigneur veut faire. И тази вечер ще приема това, което Бог ще направи за мен. Êtes-vous prêts? Готови ли сте? Voulez-vous recevoir? Искате ли да получите? Алелуя! Permettez, pasteur. Нека имаме това време с позволението, разбира се, на вашия пастир. Ne faites pas de liste. Seigneur, j'ai besoin Само de ви ça. замолвам, не правете в главата си някакъв списък как ще станат нещата и как Бог, кой най-първо да изцели или да подреди. Simplement, tu viens devant Dieu.
просто идваш пред Бога и заставаш пред Него. Et tu le laisses faire lui. И ти оставаш Господ да реагира в тебе вътре. Алелуя. J'aime beaucoup cette parole qui dit, à un moment donné, si tu peux, Seigneur, tu peux me rendre plus. Si tu veux, Seigneur, tu peux me rendre plus. Обичам това слово наистина, което каза: Господи, ако можеш, Господи, ти можеш да ме очистиш. Vous avez vu la réponse de Jésus? И какъв беше отговорът? Il ne dit pas je veux, Бъди очистен. il dit je veux, Той каза: бъди очистен. je veux. Искам да бъдеш C'est очистен. la volonté de Dieu de vous bénir. Той каза: искам да бъдеш очистен. Алилуя. Pasteur Brigitte. Пастори, Хваление. Алилуя. On va avoir le temps, on va avoir un temps. Нека да имаме едно време, брати и сестри. Tout simplement. Просто едно време ще отделим сега. La première des choses que j'ai sur mon cœur, Едно от първите неща, което искам да ви кажа, е в моето сърце. est-ce que je peux vous demander de tous nous lever, s'il vous plaît? Ще ви помоля всички да се изправиме. La première des choses qui est importante sur mon cœur, la première guérison qui est là, c'est la guérison de la relation avec Dieu. Първото нещо, което Бог иска тази вечер да направи, е да възстанови тази връзка. Ако има някаква връзка прекъсната между теб и Него, между теб и Бог. S'il y a dans cette salle une personne qui n'a jamais accueilli le Christ Jésus comme son sauveur, Ако в тази зала има някой за първи път или все още не е приел Христа в своето си сърце, ce soir c'est important que tu ouvres ton cœur, mon ami, много е важно, приятелю, тази вечер et que tu да dis, отвориш сърцето си и да кажеш: Seigneur, да. mon cœur il est comme une étable, c'est moche, c'est sale, Кажи просто на Господа: Господи, сърцето ми е като един обор. j'ai fait plein de choses qui sont pas belles, Толкова неща съм извършил в живота си, които наистина не са красиви. j'ai dit plein de paroles qui t'ont blessé. Господи, казах толкова думи през живота си, които са те наранявали, Боже. Je sais que je ne suis pas digne, Господи, знам, че не съм достоен. mais tu es venu dans une étable, toi Jésus. Господи, ти дойде в един обор, се роди заради мен. Et mon cœur il est comme une étable, Господи, сърцето ми е мръсно като един обор. sale, Мръсно е сърцето ми. ça sent mauvais, Мирише може би на лошо, mais je t'ouvre mon cœur. но днес, тази вечер, ще отворя сърцето си. Моля те, ела! Viens. Моля те, ела! Et si vous êtes dans cette attitude-là, Ако сте в това положение, в което казах, някой от вас, vous sentez qu'il y a besoin que Jésus vienne dans votre cœur, ако имаш, чувстваш, че наистина Бог тази вечер ще работи с тебе, venez devant, je vous attends. моля ви, ако има такива, които все още не са се Je решили, voudrais vous dire, votre cœur ne sera jamais trop sale pour que Dieu ne puisse pas venir. ако има някой, който все още не е направил стъпка, нека да дойде отпред. Quoi que tu aies dit, quoi que tu aies fait, Каквото и да си казал, мили приятели, каквото и да си направил, si tu ouvres ton cœur, il viendra. каквито и провали да има в живота ти, Alors, ела. quels sont ceux qui sont dans cette qui ont besoin? Venez. И за тези всичките, които дори са приели Господа, но имат нужда, Je veux juste prier avec vous. нещо иска да каже пастор Жан Берто за тези, които не са приели Исус Христос в сърцето си. Нека да дойдат отпред. Alors reviens. Елате отпред. Venez devant, je voudrais prier avec vous. Елате. Този, който иска наистина да приеме Исуса. Ако има нещо прекъснато между теб и Исус. Puis maintenant, pour tous les autres qui ont soit vous avez besoin que le Seigneur fasse quelque chose dans votre corps, И за всички други, които искат тази вечер Бог да извърши нещо в техните сърца. il est celui qui veut vous visiter. Той е този, който тази вечер ще ви посети.